Царството на Монголия – пътешествие в земята на вечносиньото небе. Добре дошли в Монголия, земя на безкрайни простори, древни легенди и природа, която ви приканва към приключение. Тази необикновена страна, често наричана земята на вечносиньото небе, крие в себе си магията на вековни традиции и необятна пустош. В този епизод ще разкрием величието на Монголия от страховитата империя на Чингис Хан до съвременните номади, които продължават да се придържат към традиционния си начин на живот. Ще изследваме природата, културата и мистериите, които правят Монголия толкова уникална. Присъединете се към нас на това незабравимо пътешествие из земя, която е дом едновременно на историята и на дивата красота. Монголия е държава в Централна Азия с необикновени контрасти от пустоша на Гоби до замръзналите върхове на Алтайските планини. Над 80% от територията й представляват степи и пустини, което я превръща в една от най-рядко населените области в света. Където и да погледнете, необятните пространства ви услужват с усещане за свобода. Небето тук обикновено е ярко синьо, затова Монголия носи прякора си земята на вечносиньото небе. Това е място, където човек може да открие чистота и хармония с природата, поглеждайки отвъд съвременния свят. Няма как да говорим за Монголия, без да споменем Чингис Хан, най-известният и син. В началото на 13 век този забележителен военачалник създава най-голямата империя в историята на човечеството. Под негово управление отделните враждуващи племена на Монголия са обединени в сила, която разтърсва света. В този епизод ще разгледаме как Чингис Хан не само създава империя, но и прокарва пътищата за международна търговия и културен обмен. Ще научим кой е бил той отвъд мита за великия завоевател човек, който е въвел иновации в управлението и е наложил ред там, където е царувал хаос. Величието на монголската империя остава отпечатано в историята от пътя на Куприната до културното наследство, което продължава да вдъхновява света. Днес, въпреки глобализацията, много от монголците продължават да водят традиционен номадски живот. Те преследват по стародавните земи ритъма на природата, движейки се със сезоните, за да осигурят храна за своите животни. Ще се срещнем с номадско семейство, което ще сподели как живеят всекидневието си от изграждането на тяхната гер, традиционна юрта, до грижата за стадата. Въпреки предизвикателствата като климатичните промени и модернизацията, тези хора съхраняват традиции, които са насърчавани от векове. Номадите от Монголия са повече от пастири, те са пазители на културна съкровищница. Техният начин на живот въплъщава хармонията между човека и земята, както и устойчивост, която намираме рядко в съвременния свят. Монголия е страна, която обича своите традиции и никой празник не ги олицетворява по-добре от фестивала на Адам. Популярен като «Трите мъжки игри», този празник включва състезания по борба, конни надбягвания и стрелба с лък. На Адам не е просто спортен фестивал, това е празник на монголската идентичност. Облечени в цветни национални костюми, участниците и зрителите се събират, за да почетат своето наследство. Ще станем свидетели на обичаите, церемониите и острото състезателно майсторство, които правят този фестивал толкова обичан. Духовността играе ключова роля в културната същност на Монголия. Будизмът, който се е установил тук още преди столетия, е особено дълбоко вкоренен. Ще ви отведем до свещения манастир Ерденезул, разположен на прага на древния Каракорум, столицата на Чингис Хан. Ще срещнем монаси, които споделят значението на техния живот и медитация, като едновременно се докоснем до спокойствието и мистиката на тези свети места. Будизмът в Монголия не е просто религия, това е мост към тяхната дълбока духовна и културна идентичност, който съчетава старите вярвания с новите предизвикателства. Независимо дали сте на просторните полета, величествените планини или обширната пустиня Гоби, Монголия впечатлява с дивата си красота. Гоби, със своите дюни и каменни формации, е толкова сюрреалистична, че прилича на далечна планета. А в противоположния край, в степите, може да видите диви коне, които препускат свободно, символ на несравнима свобода. Това е земя на природни крайности, невероятни контрасти, които подчертават връзката между човека и земята.
Ще станем свидетели на начина, по който монголците не само оцеляват, но процъфтяват в тази среда, намирайки баланс между традиция и модерност. Монголия, макар и издържлива, преживява нови трудности. Промените в климата заплашват традиционния номадски начин на живот, а бързата урбанизация и индустрия оказват натиск върху природните ресурси. Ще видим как страната успява да съхрани своите уникални корени, докато се стреми към устойчиво бъдеще. От опазването на природата до усилията за съживяване на културното наследство, Монголия е пример за прогрес, съпроводен с уважение към миналото. Монголия е страна на контраст и земя, която носи духа на света в най-чистата му форма. Това е място, където времето сякаш е спряло, а легендите оживяват в лицето на номади, история и природа. Тази епохална приказка все още е актуална и ви приканваме да продължите своя собствен път през Монголия. Нека вятърът на степите и духът на вечно синьото небе вдъхновят вашето следващо приключение. Проследете този епизод и открийте това уникално място, което ще ви остави без думи една монголска приказка, която никога не загубва своето очарование.